Вижте тази красота! Точно заради тази земя са загинали хиляди мъже, за да има България, за да има тази невероятна земя, за да може да цъфти тази детелина, която е цъфнала в момента, за да могат да пасат тези невероятни животни, които пасат в момента, за да има чиста храна, за да има чисто мляко, 100% българско, което не е внос от Украина, не е внос от Полша, не е внос от Унгария. Забележете, тези прекрасни животни, всички са навън и някои там са легнали в далечината, доволни от живота, щастливи, нахранени и просто заминаваме за вечерното доене. След малко замине, то ще свърши около 12 часа през нощта, млякото ще се охлади и отива в нашия млекомат, който се намира на улица Дарвин, номер 7 в град Пловдив. Всяка вечер го сменяме млякото. Вие имате достъп до него 24 часа в денонощието. Когато и да дойдете, може да си купите от него. Цената е 1 евро. 1 евро за вас, прекрасни хора от Пловдив, а и от цяла България. 1 евро, това е нашата цена за вас, защото вие трябва да пиете хубава, чиста българска продукция, която не е минала абсолютно никакви обработки, която е достъпна за вас 24 часа в денонощието. Бъдете здрави и много късмет! Ние ще работим за вас.